Моята жена реално е най-лошото от всичките. Хем трябва да е огромно, хем трябва да е красиво, хем трябва да е функционално, хем трябва да е приличащо на версайска градина. Аз не искам версайски стил. Различно е. Версайският е лесен. Там минаваш, кастриш го веднъж в сезон, докато при нас се изисква ежеседмична поддръжка. Но има ежеседмичен живот. Тук се видя колкото не разбирам от градина. Квартал Градина. Пълна промяна. Подреден хаос. Мечтата, зонирането и растенията. В този епизод. Версай срещу Котидж. Мечтата на Наталия. Колко неща можем да правим в двора? Накъде грее слънцето? Невидимото под двора. Поддръжката на двора, ами сега. Това е поредица, в която ще разкажем и покажем как това става това, а и дори нещо по-добро. Ние сме Наталия и Валю, собственици сме на къща в покрайнините на града и идеята е да разкажем за нашите приключения покрай озеленяването на двора. Ние се захващаме да си подобриме градината, която реално не е лоша в момента, но има някои неща, които трябва да пипнеме. Чакам да не мине много спокойно, а ще ми излезе пак през носа. Ето, това е ясно, ама това е част от удоволствието да имаш градина и двор. В първия епизод разказахме историята на двора, наклоните, грешките, цената и първите поуки. Днес за мечтата. Как изглежда идеалният двор? Как се планира? И защо посоката към слънцето е по-важна от всяко растение? Много се запалих по английските градини. Тези, които са така наречения Cottage Garden. Това е тип селска градина, в която има местни видове. Т.е. не да правиме градини, които са от дестинации, които са далеч от нас, ами нещо, което вирее на локална почва. Градини, в които има подреден хаос, както обичам да казвам. И тъй като вече видях какво може да се направи в България, има няколко много хубави ботанически градини, които са в стил Cottage Garden. За мен и така е окей. Но Наталия е като мечо пух. Колкото повече, толкова по-добре. Имам един много сериозен проблем, който е с един от склоновете, който дълго време не можахме да залесим правилно и да подготвим правилно, така че тук също ще трябва да се поработи. Отделно имаме една зона, която искаме да превърнем в мини зеленчуково, плодово, овощна градинка. Аз искам малко езерце. Ама то в него ще има жабки и змийчета. Идеални са ми. Аз така или иначе живея с змийчета. Спокойствие. Но не и релаксация. Мечтата е хубаво нещо, но без план остава мечта. Ето как Наталия и Валю са разделили двора си на зони. Помислете си какво искате да имате в двора. Колкото е по-голям двора, толкова повече предизвикателства има. Тоест, можете да си обособите различни зони. Ние в случая сме си направили зона, в която да вечеряме, зона, в която сутрин да си пиеме кафето, зона, в която да релаксираме, бяла градина имаме, където си я поддържаме, така искаме само бяла растителност да изградим. Имаме зона, в която искаме да си правим градинки, такива зеленчукови, овощни. Имаме цветна градина, имаме зона, която е обособена за рязан цвят. Тоест, тези всички различни елементи ги помислете, за да можете правилно да ги пресъздадете. Едно от най-подценяваните неща при планирането на двора. И едно от най-важните. Помислете на къде ви гледа двора. Изток, запад, север, юг, това има също огромно значение. То е много първосигнално, но когато не си го правил, ти въобще не се замисляш и не си дава сметка, че трябва да го правиш. Има растения, които растат на слънце, други, които растат на сянка.
става доста топло напоследък. Някои видове, които преди са виреели на територията на страната, в момента им е по-трудно, ако не се засадат на по-сенчести места, примерно, защото лятото, слънцето е жестоко, всички ние го усещаме. А ние преминахме през различни етапи, вече сме 4 сезона в този двор и видяхме за какво става въпрос, и тези 4 сезона ни бяха достатъчни да положим една много добра основа и да разберем какво вирее, какво не вирее, как да действаме, какви грешки сме допуснали. Почвата не е много добре, затова използваме различни биостимуланти, които да ги поддържат зелени, да ги подкрепят след градушка, след по-интензивен валеж, когато почвата е много мокра и те започват да загниват. Така че това е също нещо, което трябва да се предвиди на практика. И торове. И торове. И торове. торове. Да, и торове много ползвам. Много любов, много грижа, но също така и препарати. Когато мислим за двор, мислим за цветя. Но преди цветята има неща под земята, за които повечето хора не се замислят. Трябва ви ландшафтен архитект. Защо? Защото ландшафтният архитект знае да ви направи така нареченото вертикално планиране. Тоест двора ви на какви етажи да бъде, как да бъде обособен, откъде да минават входни и изходни точки, канализации, въобще цялата инфраструктура, която стои под двора ви, под което върви ток, при някои парно, вода, интернет, връзки, въобще каквото се сетите. И трябва да се помислят наклоните как да бъдат, така че да бъдат правилно направени, да се оттичат коректно и така. В повечето случаи ние като обикновени хора при един по-сложен терен не можем да го направим. Казвам го, първата грешка, която ние направихме и не си давахме наистина сметка за обхвата. Имаме и дренажи, има наистина подпорки, които са правени от строителя, за да се укрепи целият терен. Това е много сложна тема, в която... Тук може да си говорим доста. Да, тук ако това не сте се занимавали, наистина ви трябва някой, който да ви Не, вкара че го в час. разбираме, но сме го видяли и са ни го разказали по-детайлно от в момента, което се опитваме да ви го кажем. Това е нещо, което ако го направите правилно, после ви спестява немалко пари. Както се казва, в началото е най-тежко. Да, ние не започнахме оттам, ние започнахме отзад напред, което не знаехме. Започнахме да си мислиме какви треви, растения и така нататък ще сложиме. Тотална грешка. Въобще за цветята мислете на втория етап. Наталия беше нетърпелива да има зелено отвънка и да е подредено, но това не се получава с един сезон. Не по-маловажно, помислете за цялата тази техника, която трябва да монтирате в двора. Всичките тези неща. Говоря за осветление, говоря за поливната система. Това също са разходи, които те не са Пешеходни малки. зони също. Да. Дворът не е статична снимка. Той живее, расте и понякога умира. Поддръжката е тема, за която никой не ви говори предварително. Много добре трябва да си дадете сметка колко растителност искате да имате и колко искате да я поддържате. Ние не бягахме от растителност, която се самозасява и не я пипаш. То така почти няма, но да кажем, че има варианти с по-малка поддръжка. Като цяло идеята, която имах, е наистина да имаме двор, в който да може да излизаме, който да ни принуждава да излизаме, защото ние доста работим вкъщи, докато имайки такъв двор, ти се налага кога по желание, кога по нежелание ти да излезеш, да пипнеш, да боцнеш нещо, да окастриш. Но много е важно всеки човек, който изгражда двор, да има ясна представа, че растенията живеят и се развиват. Това не е нещо статично, както е фасадата на къщата, а е нещо, което се променя буквално понякога с дни. В повечето случаи си роб на градината.
Поддръжката не е това, което отпускаш само на автоматично поливката и да минеш веднъж седмицата да окусиш. Поддръжката си е доста по-сериозна, отколкото трябва. Нали, мислихме си варианти да наемеме хора, фирми тук да ни поддържат нещата. Моето вътрешно усещане и виждане покрай другите ни комшии, които ползват такива услуги, е, че масово фирмите, които идват и поддържат, използват хора, които не са наясно с много от нещата, които правят. Нали, всеки може да го окуси това нещо, което е трева, но всичко спира до тук. Всяко нещо си иска определен вид поддръжка, третиране, подхранване, различни видове поливки има, за различните видове треви. Нали, човек малко трябва да седне да прочете и виждаш вече нещата в детайли. И отделно, както казах, дойде някаква фирма, нали, те ти окусат окей, изнесат нещата, но покрай косенето са минали някое друго цвете, нещо, което си чакал по-отрано да тръгне. Самите дръвчета, и те си друг вид поддръжки, на определени периоди се подрязват, но не точно каквото на тебе ти харесва. Има си там някакви по-специфични неща, които аз не ги знам. Че имаме страхотни съседи, с които обменяме информация, кой какво е научил, какво е разбрал. Мисля, че почти всички от нас започнахме от нулата да се учиме на градинарство. Виждам, че все повече от съседите така им прави удоволствие да си купат машинка, да излязат, да пипнат нещо, да направят самостоятелно. Дори хора, които ползваха градинари, така и се пазиха от това да пипнат, да подрежат някой храст. Сега ги гледам с храстореза, много така както се агресивно казва, работят. Не всичко, и с хъс. Не всичко е пари, понякога е повече и любов. Понякога най-важното признание не идва от експерт. Идва от непринудено дете, което просто влиза и казва истината. Най-обичам, когато стане пролет, юни, юли, август, септември и всичките цветя избухнат буквално да си бера букети. В началото ме беше много страх да си късам цветя, защото мислих, че така нарушавам целостта на дървото, там или на храста, или на цветето, но се оказа, че колкото повече ги береш, особено храстите и дърветата, те толкова повече избояват. И тук имам някои растения, които наистина дават уникален цвят през лятото и стават страхотни букети. Времето беше много хубаво и всички съседи бяхме навън, всеки нещо да върши. И дойде едно момиченце от съседите тук да ни види. То не беше влизало в двора и каза: "Ало, колко хубав двор с колко много цветя." Ами, много ме зарадва това нещо. Той има още какво да се прави по двора, още много има какво да се прави, но факта, че някое дете така непринудено е влязло и го е казало, много ме зарадва. Радваме, че съм навънка, че е тишина, че има пилета пеят. Следващия епизод. Среща с ландшафтния архитект. Анализ на терена. Какво трябва да се промени и защо? Първи скици на проекта. Колко реално струва всичко? Квартал Градина. Пълна промяна. Това беше началото на нашата история. Един двор, две желания, много грешки. Споделете това видео с приятел, който в момента планира своята градина.